Към края на месец февруари същата година, преспанският каймакани получи следното тайно писмо от битолския валия. Поради нашите големи грехове, той път Аллах ни изостави и ни лиши от своята милост. На 19-ти този месец в Сан Стефано при Стамбул се подписа с русите мирен договор и по силата на този договор повереният ми битолски вилет влиза в границите на новата българска държава. Но Аллах никога не е изоставил съвсем свой избран отомански народ и затова още не са загубени всички надежди. Нашите врагове са силни, но силни са и нашите приятели. Когато русите се приближиха до Стамбул, в Мраморно море навлезе на два пъти голяма английска флота, за да ни помогне. Руският аскер е при Стамбул, но зад гърба на русите стоят немците, французите, италианците и са готови да хвърлят въже на шията й. И тъй да не губим надежда. Поради всичко това, заповядвам ви следното. Правоверните османлии, също и арнутите в казата ви от 18 до 60 години, да бъдат поставени под вашите заповеди и напълно ваше разположение, за да отхвърлят всяка чужда власт, ако бъде установена. Ако има в казата ви гърци или други християни, които признават гръцката патриаршия, вземете ги под своя пълна закрила и ги подпомагайте със всички сили и средства в техните действия срещу всяка нетурска власт, която може да бъде установена, а също и във всичките им враждебни действия срещу българския милет, поверената ви каза. Това последното важи и за всички други народности в казата ви, които не желаят да влязат в границите на една българска държава. Поставете под най-строга бдителност българския милет, поверената ви каза, като спъвате дейно, осуетявате и унищожавате всякакъв опит от негова страна да установи каквато и да е своя власт в казата ви или всеки опит да подпомага нова всякаква власт или какъвто и да е опит да се наруши сегашното положение на нещата. Във всички нужни и необходими действия от ваша страна при изпълнението на тези наши заповеди предпазвайте се от излишен шум или каквото и да е, което би привлякло в наша вреда вниманието на външния свят. Донасете ни своевременно и незабавно за всичко във връзка с тия ни заповеди и тяхното изпълнение. По същото време, бързохорец на битолската българска общност донесе в Преспа и предаде лично на председателя на Преспанската община следното писмо. До почтения председател на българската църковна община в град Преспа и до всички нейни почтени членове. Известяваме ли за знаше на 19-ти ден от месец февруаря 1878 година в Сан Стефано се подписа мир между Русия и Туркия и се призна свободно българско княжество, а в него влиза и цялата наша Македония. Известяваме ли, защо може да не са стигнали тия възти до вас и защо всички неприятели на славяно-български народ се дигат да развалят това дело на нашата освободителка Русия. Тука ще сме на голема мака, най-веки от некои гърци, во глав со владиката им. Тръгнали са да сбират подписи и мухюри да остане Македония пак под Туршия, но нема да прокопсат. Щом получи това писмо и го прочете един път и още един път, председателят на общината поп Димитрия Тошев веднага се отправи към дюкена на Лазара Глушев. Едва що влезе в дюкена, той дигна очи и ръце към небето, проплака. Ни не отпущаеш си раба твой го, владико. Лазар скочи да го посрещне, а поп Димитрий се хвърли да го прегръща. Лазаре, брате, спасение, спасение! Лицето му беше мокро от сълзи, но сияеше от радост. Не се очуди Лазар на това посещение и на тия сълзи. Такова беше времето сега, пък и той усети как се присви гърлото му за плач. Поп Димитри поревисто мушна писмото в ръцете му. Ела, седни, отче. Чети, чети. Още щом прочете Лазар първите редове на писмото, ръцете му започнаха да треперят, гърлото му още повече се сви и той спря да чете задъхан. Лазаре, брате, проплака отново поп Димитри. Ама кажете, що има? Пристъпи към тях Андрея Бенков и лицето му, колкото беше бледо, станало бе възеленикаво. Поп Димитри го погледна разсеяно,
а Лазар отново бе зачел писмото за строго съсредоточено лице и само ръцете му трепереха. После той мълчаливо подаде писмото на Андрея и се обърна към поп Димитрия с тих глас. Ела, отче, да седнем. Андрей Бенков изхлипа, но не откъсваше очи от писмото. Какво ще правим сега, Лазаре? Каза поп Димитрий угрижен, щом седнаха двамата на тясното миндерче. Той искаше да покаже своето съзнание за дълг като председател на църковната община, но все не можеше да задържи сълзите си и тук извади голяма шарена кърпа да бърши мокрите си мостаки и брада. Лазар се усмихваше на собствените си мисли и като че ли не забелязваше попа. Тих беше гласът му, пречупен от внезапна умора след толкова продължително напрежение. Тиха беше радостта му. Отеднъж премаля сърцето му от нея и той нямаше повече сили да й даде по-ярък израз. Само лицето му едва-едва побледняло, беше озарено от вътрешна светлина. Той каза, но повече на себе си. Не ли се това чакахме? А сега, като дойде, дори не ти се верва. Но това е от преголяма радост. Хаде, хаде! Кладеше глава поп Димитрий с зачервени очи. После рече. Какво ще кажеш, Лазаре? Да бием камбаните, да съберем народа. Лазар се умълча. Ами, да бием камбаните, хайде! Чу се гласът на Андрея и не би го познал човек такъв възбуден, припрян, нетърпелив. Да сберем целия народ, да известим на всички. Свободно българско княжество! Лазар мълчеше. Умълчаха се и те двамата, чакаха го да проговори. Не, не, рече той, гласът му бе закрепнал. Не со камбани, со шум. Рано е още. Да почакаме. Ама излез на улицата сега. Кажи само на двамина и за половин час ще узнае целият град. Това стига за сега. Ще излеза, викна Андрея. Ей сега. И когато срещна. На вратата той едва що не се сблъска с Камберон Машин. И както беше възбуден, припрян, той попита грубо за тието. Що има турчите? Омбашията едва го погледна, но сякаш не забеляза грубия му глас и пристъпи към Лазара. Чорбаджи, и ти също, попе. Таман и тебе търся. Вика ви всички каймакан ефенди, ама всички, целият опущина. Сега, веднага. Погледна го Лазар и после рече. Кажи Камберон баши на каймакан ефенди, че няма да дойдем веднага. Имаме малко работа. Ще дойдем след един сад. Така му кажи. Потрепнаха едва-едва провисналите мустаки на омбашията. Някакъв бърз блясък премина в погледа му, но кротко отвърна. Харно, чорбачи, така ще река след един сад. Той направи тема немълчаливо и си излезе. Илия подвикна Лазар на калфата си и го изпрати да съобщи на всички общинари да се съберат веднага в общината. Когато след един час време общинарите тръгнаха от общината на път за Хюкюмата, минаването им през чаршията се превърна в тържествено шествие. Целият град знаеше вече за щастливото събитие в Сан Стефано. Щом се зададоха общинарите в чаршията, наскачаха от всички дюкани, струпаха се по тесните тротуарите и долу на самата улица, стари, млади, майстори, калфи, чираци, разнесе се развясъл от улица в улица радостен, нездържан викот. Хайде, братя, да живей! Вървете да вземете хъкимата! Стигай многите! Тука е веке наше царство! Блажено се усмихваше поп Димитрия Тошев, усмихваше се и Лазар Галушев. Не бе лъгал той никога той народ. Бодро пристъпваха край тях и след тях останалите общинари. Минаха те всички през двора на конака и тъкмо пред вратата на каймаканина, пред тях се изпречи пазачът му, Камберон баши. Каймакан ефенди рече да почакате малко, чорбаджилар. Излезе пред него Лазар Глужев и каза сведен глас. Ако каймакан ефенди не ни приеме веднага, ние си отиваме. Влез, омбаши, и кажи му това от наша страна. За тето влезе и скоро се върна.
Buyurunuz çorbacılar. Kaymakam efendisi бе отмъстил за тяхното закъснение, сега те можеха да влязат. Той не беше сам в стаята си. По широките ми дери кръстените бяха насядали около 15 души пеюри и агалари. Седяха там и двама от перспанските власи, Мито Чука и Кости Пучура. Каймаканинът едвам се приподигна от мястото си зад една маса, покрита с червено сукно, и посочи с ръка миндерите от среща. Поеренус! Общинарите насядаха тясно един до друг на края на единия миндер, а двама от по-младите дори остараха прави край стената. Нямаше де да седнат. А галарите на срещата бяха се разположили на широко, ала никой не се и помръдна да направи място. Каймаканина се преструваше, че нищо не забелязва и тък му се готвеше да говори, но Лазар Глушев го изпревари. Прощавайте, Каймакан ефенди, рече той на преспански със зачервено лице. Но тук у вас е доста тесно. Ето прави стоят людите. Разбърза се отеднъж Каймаканинът, пресна сърце. Каберон беше донесе няколко стола. Виждаше се, Каймаканинът едвам сдържаше гнева си и така започна, с едвам сдържан гняв. И езикът му не беше много ясен. Употребяваше непознати турски или арабски думи. Събрах ви първенци от мюсулманите в Преспа, от власите и гърците, от българите, да чуете какво ще ви кажа и което чуете да го разгласите между своите града. Има някои в нашия град, които забравят, че тук е турска държава и турска власт. Военно време, властта няма да се шегува, всеки го ще тури на мястото. Никому няма да се позволи да нарушава реда и закона, да смущава и тревожи мирните граждани. Той не каза нищо повече, а само по втори и по трети, с по-други думи казаното, и както беше още преди това оговорено, веднага след него заговори най-старият от събраните там агалари, Мехмет Али Ага. Между нас мюсулманите в Преспа няма кой да нарушава реда и закона, кой да смущава и тревожи. Но това ще кажа аз да се знае, че ако други някой се опита да смущава държавата, ние всички турци в Преспа ще излезем срещу тях. Между мюсулманите в Преспа има още мнозина, които могат да държат оръжие. Това ще каже да се знае и да се помни от всички. Стана да говори и Кости Пучура. Той беше нисък човек, а иначе беше с широки рамена и дебел за червен врат, с голяма някак четвъртита глава, с много висок ален фес, сякаш да увеличи с него ръста си. От наша страна, Каймакан ефенди, и вие, почтения галари, започна той и се искаше да покаже колко правилно говори на турски. От наша страна, искам да кажа, никога не е имало никакви смущения. Ние, гърците и патриаршистите, винаги сме били мирни граждани и верни поданици на падишаха. Така е било до сега, така ще бъде и занапред. Поп Димитрия Тошев все тако попоглеждаше към Лазара Глаушев и като че ли следеше как се преливаше по лицето му ту бледност, ту гъста червенина. Като млъкна Кости Пучура и седна на мястото си, Лазар погледна към Каймаканина. Изглежда и ние ще трябва да си кажем думата. Каймаканинът разглеждаше едната си ръка през спуснатите си крепки и едва-едва кимна с глава. Но Лазар още преди това бе станал прав и лицето му беше бледо. Аз ще говоря на български, каза той с напрегнат глас, а лицето му стана още по-бледо. Всеки тук знае български. Той не сваляше очи от Каймаканина и продължи, като произнасяше ясно, отсечено всяка дума. Ние получихме в нашата община известие, че на 19 февруари в Сан-Стефано е подписан договор между руския цар и султан. Войната е свършена победоносно за Русия и от този ден се създава свободно българско княжество, в което влиза и наша Преспа. Каймакан ефенди, ти никакъв хабер ли немаш за това нещо? Надигна се от всички страни глуха врява. Говориха помежду си и турците, и българите, и двамата власи, и възбудено се караха, макар и с потиснати гласове. Каймаканинът гледаше Лазара с широко разтворени очи, но бързо се съвзе и рече: не знам аз нищо за никакво българско княжество. А войната е свършена, каза се тук още преди да дойдете вие.
Лазар повиши глас да заглуши надигналата се врява. Който не знае да чуе, тука не е веке турки. Нема да мине много време и там, посочи той с ръка масата пред камеканина, там ще седне друг човек и всичко ще се промени. Нема защо да ни заплашвате, камакан ефенди. Никой от нас няма да смути реда и спокойствието в града или некъде по селата. От сега нататък в тая земя наистина ще има ред и закон. Като ни заплашвате, че сме размирници, ето какво ще кажа аз. Ние българите тука сега не сме всички. Нема го между нас милет Рибър и неговото место е още празно в нашата община. Като говорите за ред и закон и ни заплашвате, аз ще попитам каймакан ефенди. Що направихте вие с убийците на милет Рибър? Защо не ги заловихте? Къде е Кючук Кадри, каймакан ефенди? Защо го оставихте да се скрие, а той уби на времето Ицу Баболев? Но тези злодейства в Пресви и по цялата тая земя веке нема да стават. Тука е веке друго царство. Слушай, слушай, Глушев, викна срещу него Кости Пучура. Още нищо не се знае. Русия едно вери, ама да видим какво ще рече Ингилизинат и всички други държави. Сан Стефано, а Мраморно море е пълно с ингилизки вапори. Рано е още да се радвате вие. Тебе аз, Кости Пучура, обърна се към него Лазар. Искам да ти кажа нещо отделно. Не знам аз какъв грък си ти, влах си, а за гърци говориш. Но щом се радваме ние, не трябва ли и вие да се радвате като истински християни? Новото царство ще бъде християнско царство и Русия тръгна за доброто на всички християни в Туркия. А ти що с твоите ингилизи? Искаш да ти стои на главата Кючук Кадри? Е, харно, ама не сте само вие тук в Македония. Има и гърци и други, а вие българско царство ще правите. Има гърци, Кости Пучура, и власи има, и евреи, ето и турци има, и арнути. Ама ние сме от всички повеки. Гърци, власи, турци, нека си бъдат. Никой няма да им пречи. В новата държава всички ще бъдат свободни. Като патихме толкова време, цели векове, ние никого няма да потискаме. Така вели Русия. Свобода за всички. За правда тръгна тя кръв да пролива. Размърда се на Минтера, изправи се разкрачен Мехмет Али Ага и върти на всички страни тъмни гневни очи. Вие що бре? Седнали сте тука да делите нашия дьовлет? Гърци, българи, ингилизи, руси. Ние сме тука бре, ние. Да не смей никой да дига глава, Бога ми, на парчета ще го сториме. Лазар Галуш, турки е тука и толкос. Мехмет Али Ага, отвърна Лазар. Свали си ръката от оружието. Никога няма да оплашиш. Отново се надигна врява от към турците. Уговаряха си изглежда за нещо. Рамжаха и шушукаха. И камеканинът бързо се обърна към тях разтревожен. Не, не, оставете. Не така, Кардашлар. Седне се приповдигна към Лазара. Дръж езика си, Лазар Галуш. Ти още не си станал каймаканин тук. Аз каймаканин няма да стана, отговори Лазар. Друг ще седне там, на това место, по-достоен. А вие защо мълчите? Обърна се каймаканинът към другите общинари. Само той ли ще говори, Лазар Галуш? Ние сме всички с него, рече поп Димитри Тошев. Всички сме с него, рече и Борис Мутавчиев. Старете сега да си вървите, махне с ръка каймаканинът и дигна пръст, размаха го заканително. И добре запомнете какво ви се каза. Ще си вървим, изправи срещу него глава Лазар. Ама скоро и вие ще си вървите от тука и завинаги. Общинарите се отправиха към вратата, а заедно с тях излезе и Мито Чука. Не бе яд на турците, рече той. Нихно царство беше до сега. Мъка им, че го загубват. Ама той е погърчен влах, Пучура. Той по-турчен и от турците иска да излезе. Той ще крепи султана. Всеки ден преспанци очакваха да влезе руска войска в града им. Всеки ден се слагаше да ври на огнището от ненджера с по-хубава гозба или поне каква да е чорбица. Да не е къщата без топло ядене.
както ставаше иначе много пъти по сиромашките къщи. Човек сам в къщата за си всякак може, но дойде ли ти гост, трябва да му сипеш нещо в паричката. Всеки ден преспалки бяха като пред голям празник, тревожни, припрени, с запретнати ръкави, да измият, да изтупат, да приметат още еднъж новите черги и килими, да поразглеждат подаръците, кой каквото си е приготвил за милите гости, кошули, чорапи, кърпи, всичко да е вред и готово. Всяка минута гостите може да изпълнят улицата и тича и да разтваряш врати и порти. Всеки ден и колко пъти на ден, то един, то друг от къщи ще мине през двора, ще отиде да надзърне на портата, нагоре и надолу. Не идат ли вече, не се ли задават най-се? Целият та деца от разни махари се събираха на битолския път и там пренесоха игрите си. Чакаха първи да видят русите. Чаршията всеки ден беше празник. Изоставиха людете работата си, събираха се на весели разговори по дюканите. От дюкян на дюкян. Пращаха по кръчмите чирачета за вино и ракия и чуваха се песни. Кога е било то песни да се пеят по дюканите? От много радости през деня някои вечер се връщаха весели, превесели и тук към едната стена ще се гурне, тук към другата. Портата си не може да познай. А кога ще видиш преди пияни люде да се кандилкат по улиците? Чаршията се пълнеше с селяни всеки ден и които имаха приятели по дюканите, ще се отбият по два, по три пъти и все това ще питат. Нема ли ги още? Иш, изгорехме веки да чакаме. През пазарните дни се стичаха в града по цели села, с жените и децата, и само ходят нагоре-надолу, ходят и никого не питат. Пък и в мехарата ще седнат. Ходиха селяци от чифлигарските села и в общината. Кажете ни, братя, какво ще става с очифлиците? Да си вземем ли веке земята, наша си е? Потрайте още малко. Земята на вас ще се даде. Така бяха решили в общината. По всяко време да има там от общинарите, че по цял ден влизаха люди да питат за какво ли не. Човешките нужди никога не се свършват. И общината по тия дни бе станала градско управление за всяко нещо. Към кюкюмата и конака никой не поглеждаше. Русите още не идваха. Не се чуваше те са дошли и по другите места наоколо. Ни в Битоля, ни в Охрид, ни в Прилеп, ни в Велес. Макар да се чупа едно време, че казаци са стигнали до Вардара. Някои ходеха и нарочно до Битоля, отиде и Лазар Глушев да научи нещо в това шумно средище на вилайта. Още нищо не се знаеше, нищо не се чуваше. Дните минаваха, дойде нова пролет, затопли се времето. Трудно беше от голям купнеж да се задържи човек по дюкяни и по ниви, да и по лето взе да позакъснява. Излезе повели от общината, пратиха люди и по най-далечните села, най-вече където имаше турска земя и чифлици. Да не се изоставя по лето, тая година е нужен още повече хляб и всекаква храна било за люде, било за добитък. Може отведнъж да довтаса цяла войска. Турците се спотайваха. Събираха се тихо и мирно по селемлъците в своята махала, по двете турски кафенета, по джамиите. Каймакарилът седеше сам в стаята си, рейзът също, затиите се разтакаха по двора на конака. Рядко ще мине турчин през чаршията, кротко с наведени очи, а ни един от беговете и агите не отиваше да види чифлика си в полето. Дошли бяха по турските махари мухаджири отгоре. Имаше чак от Племенско. Върнали се бяха и някои от редифите и всички бяха изплашени до смърт от московците. Аман, Москов Геор! Ни с пушка ще го спреш, ни с топ. Много изби в чаршията и по махарите бяха пълни с бъчви бурета тиквешко вино. Навреме бяха го докарали от тиквеш Таки Бършнаров и Георги Баболев, но русите не идваха и виното остана неизпито. Всеки преспанец имаше си свое или които бяха купили от тиквешкото, купили бяха вече, не им беше нужно. И по избите останаха до 100 000 оки непродадено вино. Като започна времето да се затопля, из чаршията, а тук там и по махарите, взе да се усеща издалеко, издалеко, после все по-силно миризма на кисело.
Нямаше в Преспа сгодни изби и съдове за такова вино, а и някои от механчиите бяха накупили повечко тая година. И те, и так, и Брашнаров със съдружника си мислеха, че русите ще го изпият за месец-два и ще напълнят кесиите им с рубли. Но русите не идваха и виното се превръщаше в оцет по топлите изби, топлите пролетни дни. Старият Марко Брашнаров, който бе започнал да изглупява, ходеше по приятели си из чершията и едва ли не плачеше с глас. Те, руснаците, и за търговия не ги бива. За них купихме толкова вино. А от това копиле, баболивчето, то ни подлага. До 1000 лири ще загуби и повеки, да си беха стояли в Русията. Русите не идваха. Радостта на преспанци започна неусетно да стихва, да гасне. То не беше поради продължителното очакване. Преспанци не биха се уморили да чакат и още толкова. Сега всеки знаеше за руската победа, за Сан Стефано, за пълното турско поражение. Но защо не идваха още русите? С този въпрос започна една обща и все по-голема тревога. После се чу. Нема да дойдат. Кой изрече пръв тия жестоки лъжливи думи? Може би Кости Пучура? Някакъв пътник дошъл от Битоля. Писмо някакво дошло. Вестник някакъв писал. Преспанци забелязаха, че и турците започнаха да се посъживяват. Някои от тях пак тръгнаха с оръжие из чашията. Както през първите дни, когато се каза, че русите вече идват, започнаха все повече люди да се отбиват в общината или при дюкяна на Лазар Глаушев. Що има? Що се чува? По очите тлееше тревогът страх. Нищо лошо не има. Дай Боже! И все пак тревогата ставаше по-голяма. Страхът ставаше по-голям със всеки нов ден. Радостта гаснеше, сърцата отново оживяваше старата вековна тъга. През първите дни на месец май в Претнаската община пак се получи писмо от Битолската община. Събраха се бързо претнаските общинари, като да почувстваха всички какво съдържаше това писмо, преди още да го отворят. Наведе се ниско над него секретарът Ордан Чингелов и колкото трепереше хартията в ръцете му, още повече трепереше гласът му. Общинари от Преспа и всички преспански граждани, дойде време да браниме нашата свобода, преди още да я имаме. Както що ви се извести преди време, врагове на пи и душмани са кат да посегнат на Сан Стефански мир и на българското княжество, сбират подписи против нас и проче. Реши се и да дойде известие от много мъста низ Македоша, да се сбере целият народ по всички градища и от селата и да подай прошеше до всички чужди консули во най-големият град на Македоша, Солун. От и не сака да се дели от другите братя, свои българи, от общото ново българско княжество. Сберете го всички от народ и да се изберат двойца достойни люди, да се подпишат на прошението и да ударат общинарти ваш печат. За всичко ще ви се извести на време, кога избраните от вас да тръгнат за Солун, къде ще се сберат всички избрани от цела Македония. Рано на другата сутрин, след като се получи в Преспа това писмо, Лазар Глушев се качи на една хочия и замина за Битоля. Върна се на втория ден вечерта по тъмно и преди да се прибере от дома си, отиде да намери общинския слуга и крисарите на двете църкви, нареди им да съобщат на всички общинари и на всички първомайстори, на еснафите, да се съберат на другата сутрин в общината. Крисарят на новата църква пошавна с куцата си нога, разгледа я с нажарено лице и промънка. Ама, ние сега цела нощ трябва да ходиме. Много люди са това. Нема да пропуснете ни един, рече Лазар остро. Ще кажете и на учителите, на поповете от двете църкви и те да дойдат. Сутринта общинската стая се напълни с люде и които дойдоха малко по-късно, трябваше да стоят прави. Дойдоха и люде, които не бяха ни общинари, ни първомайстори, а бяха подтиквани от голяма ревност към народните работи или пък от любопитство. Такова време беше сега. Всеки чувстваше, че се решава съдбата на целия народ. Вратата на общинската стая остана отворена
пък и задушно беше вътре в топлия майски ден. Струпаха се люде вън, чак до стълбата. Вътре в стаята бе останало малко свободно място пред Миндера, дето седеше председателят, и малко по-нататък, дето беше масичката на секретара Ордан Чингелов. Само първомайсторите бяха 32-ма, колкото бяха и еснафите в преспа. В стаята и вън пред вратата й се чуваше само шепот или тих говор, никой не повишаваше глас, а тая обща сдържаност идеше от Лазара Галушев. Всички знаеха, че той бе ходил в Битоля и бе ги събрал сега тук. Всички поглеждаха към него, а той седеше замислен до поп Димитрия Тошев с потъмняло затворено лице. Последни дойдоха поповете, направиха им път и те седнаха на Миндера от другата страна на председателя. Лазар като че и това бе чакал. Стана и без да дава никакъв знак, стаята и вън настана пълна тишина. И гласът на Лазара сякаш бе потъмнял като лицето му, когато заговори. Пет века страдание и как, с какво си спечелил тоя наш народ толкова много врагове? Кому сторил зло нашият народ, та сега, като дочака деня на своето спасение, всички са се дигнали срещу него да му попречат да свали робските синчири? Той млъкна за минутка и отеднъж се чу гласът му плътен, силен, дори остър. Сега веке, братя, ние трябва да покажем дали сме достойни за свобода и за свое царство. Нашата спасителка и майка Русия победи и порази Туркия, а сега християнска Европа се дига да спасява тая същата Туркия. Това е от страх, от завист и за плячка. Ние сега трябва да дигнем силен глас за своето право, да покажем на целия свет, че искаме да живеем свободно. Туркия иска да задържи Македония, не я дава, макар да се подписа в Сан Стефано. На такъв уме учи християнска Европа, а и фанариотите й помагат. Реши се да се даде едно прошение от целия народ в Македония до консулите в Солун и да каже този народ, що иска. Нека дойдат консулите тук и тука, Преспа и навсекъде по Македония да видят и чуят, що иска този народ. Такова прошение ще се подаде от името на целия македонски народ. Ще изберем ние двама достойни люди да отидат в Солун и да се подпишат на това прошение от наше име и да ударят нашия общински печат за здравина и потвърждение. Те ще отидат в Солун да подпишат и ако дойдат тук консулите, ние всички трябва да потвърдим какво те ще кажат там и подпишат. Щом изберем ние тука сега, тие люде, всеки е снап още днеска и най-късно утре ще се събере и ще реши за них и ще потвърди с печата си дали е съгласен и всеки има право да си изкаже и тука сега, и където и да е, за да се знае, че те ще отидат в Солун от името на целия народ. Да се разгласи също и по селата, да знае за тая наша работа и селския народ, да дойдат консулите и него да питат. На пратениците в Солун ще се даде пълномощно и ще им се даде общинския печат, за да го ударят на общото прошение. Лазар седна, свари феса, обърса с кърпа лицето си. Наоколо беше тихо, като че ли всички чакаха да продължи словото си. Гледаха го насреща, следяха движенията му. И тъй в тишината се чу откъм вратата ясен глас. «Що има да избираме? Ти ще бъдеш! Ти ще идеш в Солун! Ето и Андрея Бенков, ако са нужни дам!» Това беше като даден знак, зачука се гласове от всички страни. Викаха и тия пред вратата, макар да не бяха канени за това събрани, и все това се чуваше най-вече. «Ти ще бъдеш! Ти ще идеш в Солун! Ти и Андрея Бенков!» Така и записа протоколната книга Ордан Чингелов. Всички от народ преспански викна с един глас. «Ти, Лазаре Глушев, ще идеш за Преспа и Андрея Пенков с тебе!» Отихнаха виковете, посочи си и се избра Лазар Галушев, но общата бряб и шум не спираше. Тогава стана първомайсторът на кантарджийския еснаф, човек на около 50 години, с мешинената си престилка, както бе дошел от докяна си, с разкопчана кошуля, зацапана с чернило, и с такива думи започна той, с такъв тъжен глас, че всички замълчаха, за да го чуят. «Лазаре, ти ще идеш в Солун и Андрея», рекохме веки. «Ама ти, брате,
криеш нещо от нас, не ни казваш всичко. Кажи ни всичко и нищо не крий. Каквото и да е, лошо или добро, щом е за народа, не го крий, нека го знае целият народ и така ще бъде за всички по-харно. И докато даде кантарджията, имай, брате, доверие в народа, няма да те остави той никогаш. Той се огледа срамежливо и седна там, скри се между другите люде. Пак се надигна врява и Лазар позна и дочу, че всички тия люде чакаха отговор от него. И мнозина видяха как изведнъж лъсна лицето му от влага. Стана, поклати глава. Да, нищо не трябва да се крие от народа, което е за народа. Да не бъде той в заблуда, когато се решава целият му живот. Русия, братя, победи Туркия. И тя никога няма да ни изостави. Но руси по нашите места сега за сега няма да дойдат. Лазар въздъхна и бе станал толкова тихо наоколо, че въздишката му се чу чак вън, суха и мъчителна. Сега той, като че ли се почувства по-свободен, по-смел и продължи някак сърдито повелително. Да видим сега ние сами какво ще направим за себе си. Сега нашия живот най-много от нас зависи. Всичко е в нашите ръце и както го направим, така ще бъде. Русия сега я викат на съд, а с нея и нас ще ни съдят. Каквото покажем пред света, такава и присъда ще ни отсекат. Реши се да дадем прошение до консторите в Солун, да дойдат да видят с очите си, що иска този народ. А утре, ако не стигне това, и ако е нужно, нещо повече да направим, ние трябва да го направим. Ето, братя, всичко ви казах и веке нищо не крие от вас. От къмъкъла до вратата се чу гласът на Вардарски. Той бе седнал там въгъла, людите го бяха притиснали и като заговори, гласът му се чу като изпод земята. Ясно е веке всичко. Бехме сложили трапезата и чакахме да ни дойдат гости. Та заедно с тех да седнем и да се гощаваме. Хубаво нещо е това и весело. Но ето, не иде нищо на готово. Руси няма да дойдат по нашите места. Ами малко ли е това, което направиха те за нас? Ние остава само да довършим. Погледнете се колко сме тука. Погледнете целия град и наоколо и още по-нататък. Що има да чакаме още? Къде бре, даскале? Къде ще ни водиш? Попита нетърпеливо Йовче Златев, който беше закачлив и присмехулник, но не можеше да се познае дали се присмиваше сега на учителя. Видя се как замахна с ръка Вардарски на главите на всички и викна с още по-силен, разтеперен глас. Към Конака ще вървим! Още ли ще седят там тия злодейци? Колцина са те, а ние сме цял град люде. Конакът е вече наш и управлението. Не ли това се реши и се подписа в Сан Стефан? Надигна се пак шумна врява. Заозъртаха се людите. Всеки се привеждаше към ухото на съседа си, ширеше очи, пръсти и то го се чу отново гласът на Йовче Златев. Какво ще кажеш ти, Лазаре? Ти погледни всички и попитай какво ще кажат, отвърна Лазар, без да става от мястото си и гледаше мрачно Йовчета Златев. Сетне продължи. Е, щом питате мене, да кажа. Може и за това да дойде време. Може и към Конака да тръгне. Глъчката се засили. Отеднъж заговориха всички. Раздвижиха се, станаха някои от миндерите. Още повече викаха и шумяха тия, които бяха се струпали пред вратата. Гласът на Лазар изведнъж заглуши дигналия се шум и викот. Стига, стига! Каза се всичко. Да си вървим веке и нека първомайсторите изпълнят, което се реши тука. Потече по широката стълба народът, бавно заглъхваше врявата и тропотът на толкова люде. В широката общинска стая останаха само поп Димитри Тошев, Лазар Глушев и там домасичката си секретарът Ордан Чингилов. Заслушан в отдалечаващите се гласове и стъпки, поп Димитри бавно се прекръсти и промълви. Ръка милостиви протегни, Господи, на този народ.
Седне, поклати глава и сякаш продължи молитвата си. Лазаре, на къде тръгваме ние и къде ще спрем? А тук ли да останем, отче, дето сме сега? В тъмнина и неизвестност? Напред ще вървим, напред, където виждаме светлината ни е се мерка. Да излезем на път, на отворено. Остро проскърцваше перото на Ордан Чингел от покоравата хартия на общинската протоколна книга. Прибра се в дюкена си Лазар Глушев. Навред из чаршията се забелязваше оживление, макар да не се дочуваше от никъде всекидневния шум и тропот. Всички еснафи се събираха на съвещание и всеки на своето място, в някои от по-широките дюкяни, по кафенетата или по ханищата. На 32 такива места из чаршията се събираха къде 20, къде 50, къде до 100 души и повече, както беше с казанджийския еснаф, който имаше над 30 работилници, а също и с кантарджийския еснаф, който имаше също така 30 работилници. Като се знаеше защо се събираха, първомайсторите разгласиха да отидат на събранията не само майсторите, а и мнозина от калфите. Не се решаваха еснафски въпроси за цените или за продажбата, или за бергиите, а се решаваше всеобщ народен въпрос. Никъде не се пита и не се говори много. Кой не познаваше преспа Лазара Галушев и Андрея Бенков? Бързо се записваше в еснафския тефтер, че народът ги праща да дадат прошение до консулите в Солун. Но щом се удареше там печатът на еснафа и се затваряше дебелият тефтер, някой с нашален, с тревожен глас ще попита: ами русите, наистина ли няма да дойдат? Що рече Лаза? Ни един еснаф не отложи събранието си за другия ден. А на третия ден общинският слуга пак събра първомайсторите в общината и те подписаха, подпечатаха с еснафските печати пълномощието, което бе дадено на Лазара Галушев и Андрея Бенков, като на народни пратеници и застъпници. Докато чакаха те да получат вест, за да заминат за Солун на определен ден, дюкена им идваха селени от разни села в Пресманската околие и които от селата имаха печати, удриха и тях върху пълномощието. На 15 май Лазар Галушев и Андрея Бенков затвориха дюкена си и заминаха за Солун. По същото време там се събраха представители на почти всички македонски градове и на 20 май бе подадено до чуждите консули в този град – английски, австрийски, французски и италиански – следното прошение. Ваше високо превъзходителство! Познати са вече на цел свет вековните страдания и мъки, на които беха беззащитно изложени християните под турското фанатическо господство. Познато е също, че адските изтезания, които особено претърпе в последно време миролюбив български народ от турското безпримерно варварство в село пространство на башненото му огнище в Мизия, Тракия и Македония, подигнаха общо негодование в образование и най-после извика руско-турската война, която недавно престана последствие на сключение в Свети Стефано помежду двете воюващи страни мирен договор. Всички български народ се радва, като виде, че желанията му се изпълниха и нуждите му се удовлетвориха. И ние, всите българи в Македония, със силата на Свети Стефански договор, чекахме с големо нетърпение освобождението си от беснующите още над нас турско варварство. Но наместо това, за голема жал виждаме, че местните власти от една страна и гръцкото духовенство от друга с различни средства изнудиха от неком наши с невинни братя подпис, за да ги злоупотребят, като уврат великите поручителни суд, че уж ние сме бивши гърци, а сме желаяли само улучно, а не присъединещето си с новоочредаемото българско княжество. Това безнаказано подиграване с нашите подписи, сиреч с народното ни име и чувство, дълбоко наскърби всички, ни особено при предложението, че такова едно лъжливо изявление от страната на македонските българи може да си я вече падало и на ваше високо превъзходителство. Поради това, покорно подписаните представители от разни общини в Македония, осмеляваме се днес най-смирено да ви поднесем настоящето прошеше, с което
като протестуваме против всяко злоупотребител на нашите подписи, същевременно умоляваме Ваше високопревъзходителство в името на правдата и човеколюбието да благоволите да подействате пред честното правителство на негово оставено празно място за допописването на името на съответния държавен глава, за да се определи, ако би било нужно, една комисия, която ще може най-здраво и най-безпристрастно да изпита и да се увери на местото, че нашите желания и нужди са общи и неразлучни с тия на нашите братя българи, които населяват Мизия и Тракия, и с таков начин да престанат еднъж за всякога безсрамни викове на незначителни помежду ни гръцки елементи, който не престанува да безпамети човеколюбива Европа във възвишени чувства и намерения към страдаю народ. В твърда увереност, че милостиво ще погледнете на тайна и смирена просба, взима веч вод с най-дълбоко почитание да се наричаме на Ваше високопревъзходителство покорни слуги, македонски българи, представители от разни общини от Македония, Солун, 20 мая 1878 година. Печат на Велишкото църковно настоятелство 1868 година, печат на Струмишката църковна община 1870 година, печат на Скопското българско общество 1870 година, представители Велишки Саздо Петрушев, Шулев Ан Георгиев, представители Струмички Ставрош Тимов Константин Сурусович, представители Скопски Тодор Стевкович Йован Карагеоргиев, печат на българската община Битоля 1872 година, печат на Прилепската българска община, печат на Неготинската българска община 1871 година, представители Прилепски Христо Хаджи Илюв Христофо Кара, представители Тиквешки Хаджи Арсо Христов Николов, печат на Гергилийската българска община 1871 година, печат на Кукушката българска община, печат на Солунската българска община, печат на Баташката община, печат на Тетовската българска община 1869 година, печат на Кумановската българска община 1870 година, представители Гегелски Георги, Баялцари и Чудоганов, представители Кукушки Антон Хаджи Стойков, Михил Хаджи Динов, представители Солунски, Паунчев, Никола Найто Стоянов, представители от Баташка Мише Ризов, Ризо Добрев, имената не личат наясно, представители Тетовски, Иконом, Папа Серафим, Зафер Нинжолов, представители Кумановски, Поп Божин, Димо Иванов, представител Радовиш, Христофор Иванов, Христо Икономов, представители Воденски, Тръпче Стоянов, Йован Безо, печат на Саревски Меличко Дамско Неврокопското учителско дружество, печат на Петришкия Казарийски съвет, печат на Неврокопската българска община, настоятели училищни Стефан Шаманджиев, Георги Любоховски, представители Петрички Стоян Гергиев, Георги Урумов, печат на Хисарски Казарийски съвет, представители Демир Хисар, Поп Димитрий Кърчевски, Иван Голуганов, печат на Щипската българска община, Кюстендилска епархия, печат на Сърската българска църковна община, печат на Драмската българска църковна община, представители Щипски Мано Панайотов, Лазо Хаджи Димитров, представители Сърски Илия Ювалов Казарос, Иван Братанов, представители Драмски Печо Хаджи Углу Алекси Чанов. Представителите на Радовиш и Воден не бяха донесли със себе си печатите на своите общини и сложиха само подписите си, а представителите на Битоли и Неврокоп удариха само печатите на общините си. Когато се завърнаха в Преспа Лазар Галушев и Андрея Бенков, целият град знаеше къде бяха ходили и що бяха вършили. Ознайка е маканинът, узнаха и мнозина от преспавските турци. Лазар и Андрея не бяха се крили много ни в Преспа, ни в Битоля, ни в Солун. Турците в Преспа крутуваха и изчакваха. Чу се за турски бунтове и размирици само някъде по Родопите. На 13 юни 1878 година се откри Берлинският конгрес. Англия, Германия и Австрия разкъсаха Сан-Стефанска България на три части. От Северна България се създаде ненапълно свободно княжество. Така наречената Източна Румелия с главен град Пловдив
бе превърната в автономна турска област, а Македония оставаше и занапред под пълна турска власт. Без да пролее ни капка кръв, Австрия успя да си присвои Босния и Херцеговина, а като награда за своето приятелство към Турция, Англия получи остров Кипър. Един екземпляр от това решение се пази в Пловдивската народна библиотека и музей. Щом се разчупо преспа за берлинското злодеяние, мнозина преспанци изпаднаха в смут и страх. Те не бяха крили радостта си от руската победа и сега се бояха от турско отмъщение, ало още по-голям беше страхът им и смущението им пред бъдещето, след като бяха повярвали, че няма да бъдат повече турски роби. И които бяха по-предприемчиви, взеха да бягат от Преспа. Продаваха набързо каквото имаха от имот и покъщнина, или пък изоставяха и дом, и всякакъв имот, и бягаха на север, към свободната българска земя. Бягаха отделни люди от по-младите, но бягаха и цели домочадия. Да побързаме, докато турците не са затворили пътищата и новите граници. За едно късо време, докато започнаха първите студове, само от Преспа избягаха над 2000 души, а имаше бежанци и от селата. Бежанци имаше и от цяла Македония. И ние Глушева тогава отвори дума пред Лазара за бягство. Тежък ще бъде животът ни, не ли знаеме, що е по-турско, каза тя. Ето, мнозина тръгнаха. За нас ще бъде по-лесно, като сме сами. Как да е? Гладни няма да останем там. По-лесно е да го каже човек, отговори Лазар. Не ми се бега мен от Преспа. Сърце не ми дава. Знам всичко какво ще бъде сега. Турците ще са още по-зли към нас. Но има нещо. Държи ме тука и не мога да го скъсам. Не мога нио. Пък и още не се знае какво ще бъде с Македония, макар тия юди в Берлин. Русия няма да ни остави така нас, а и ние можем да си помогнем некак. Така подхвърли Лазар Глушев на жена си, но той носеше по-ясна мисъл в себе си. Македония може да си помогне, трябва да си помогне, сега, докато е още време. Руските войски бяха още тук, на границата на Македония и в самата Македония, в Кюстендил, Дупница, Горна Джумая. Турците бяха още в смущени и безреди. Преспи в много други градове нямаше ни един турски войник. Лазар ходи на няколко пъти в Битоля. Там се събираха люди от целия вилает. Идваха и от други по-далечни места. Още през месец юли, като се разчу за Берлинския договор, по цяла Македония започна едно общо брушение сред българите. Сега се знаеше, че по Струма от двете страни селата са се дигнали да прогонят турците. В началото на октомври възстават най-напред селата Кресна, Влахи и Ощава, а след тях и много други села навътре в Мелнишко. Възстанието бързо се разширява и към Паланечно, обхваща много села в Разложко. Превзет е град Банско с прохода Предел. Възстават и селата в Серски Демир Хисар, оттатък Рупел. На 10 ноември, същата 1878 година, ръководството на възстанието издава в Пирин от името на привременно българско управление в Македония въззвание, което завършва с две пламенни думи – свобода или смърт. В този призив се вслушваше цяла Македония, а най-вече уния, които имаха по-горещи сърца, защото много по-големи бяха надеждите, отколкото действителните изгледи за успех. За първи път, откакто се знаеха и помнеха, сега Андрея Бенков беше против Лазара. Колко пъти вече бе повтарял Андрея? Да, времето минава, а ние чакаме турците да съберат сила. Чакаме да си отидат русите. Чакаме Македония да опустее от люде. Ето, не ли се чу? По Пирин планина веке се бият. Да мога да дигна този народ. Ама аз не мога. Ти можеш и с една дума. Не може с голи ръце, Андрея. И после, само ние ли тука, Преспа? Пирин е харно. Ама нека и другаде да се захване. Да се дигне цяла Македония. Това чакам аз. Дедо Иван е още тука. Не бой се.
ти сега гледи да съберем повече пушки. Райко Вардарски не говореше вече с Лазар. Избягваше да минава дори пред океана му. Той събираше в малката си стая едва ли не всяка вечер Атанаса Кривио, хазайна си Аца Кутрев. Покрай тях идваха и някои селяни, идваха и други по-разпалени млади люда. Слушаха гневните му словесни избухвания, но погледите им бяха насочени към Лазара. Чакаха да чуе той какво ще каже. Той какво ще направи. А той, когато влизаха в дюкяна му, все това повтаряше, както и на Андрея. Дедо Иван е още тука, не бойте се. Ще почакам още некое време. Вие гледайте пушки да съберем повече. Пушки ни трябват. Тая година зимата беше люта и продължителна. Затвори се сякаш, заключи се целият живот, особено по тия най-отдалечени краища на Македония. Но после отеднъж избухна всичко, що бе тлеяло по студената зимна кора и мраз. След Великденската седмица Лазар пак отиде в Битоля. Не се бави там ни два дни. И каза на Андрея веднага, щом се върна. Тая пролет трябва да се дигне. Нямаме много пушки. Нямаме, кажи речи, нищо в ръцете си. Ама иначе още по-лошо ще бъде. Трябва, докато русите са още тук. Нагоре, на много места са станали битки. В Мариово са се дигнали към 500 души. Ех, повеки са тояги и секири, ама се са живи люде. По Костурско са се дигнали още повеки. Също по Бабуна, между Прилеп и Велес. Става нещо и по Албания, ври нещо и там. Но и турците се съвземат. Пратили много войска към Струма. Да можеше некак всички заедно, цела Македония отеднъж, па да се дигне и Албания. Ама, няма веке време за губене. Ако сега изпуснем, свършено е с нас кой знае за колко години. Като се започне еднъж тук и там, ето по Струма, Паланечко, Малашевията също, ето в Мариово, в Костурско, по Бабуна, всичко ще се запари. Ще дойдат и руси, то се знае. Казаха в Битоля, готови били за Македония 70 души руски офицери. Ще дойде и руска конница за всеки град. А тия в Европа, щом видят, че целият народ тука? Още същата вечер Лазар Глушев събра Андрея Бенков, Вардарски, Борис Мутапчия, Алекса Кочов, Атанас Кривио и Аца Кутрев. Събраха се те в стайчката на Вардарски. Е, Аце, Атанасе, най-напред към тях двамата се обърна Лазар. Кажете да видим сега колко пушки сме събрали, колко куршуми, какво друго оръжие имаме. Той сам знаеше какво оръжие беше събрано, ала сега трябваше всичко да се прави наясно. Пушките бяха само 82 с 1720 патрона. Има и пиштови, има и от тия с по 5 куршума, побърза да каже Атанас Кривиот и като че ли се боеше да не би Лазар пак да отложи цялата работа. Аци Кутрев, който беше винаги по-спокоен и по-самоуверен, рече с равен глас и дори не подигна очи да погледне Лазара. Знам аз, в града ще се намерят и други люди, които имат оружие. Кой пушка, кой пиштов или нож. Лазар нищо не отговори, а седеше с ръце отпуснати на колената. Седне попита. А людите? Колко люди мислите ще излезат, ако речем да стане? Колко, повтори Кривиот колебливо. Колко, повтори Яцено, веднага добави. Колкото пушки, толкова и люде. Но когато дадеш пушка в ръцете, той ще тръгне с тебе. Люде, колкото искаш. Целият град. Както бе седнал Галушев, неподвижен, с мрачно лице, Вардарски на няколко пъти го попогледна и окото му святкаше присмехулно. Сега той стана, роби дълго под постелката си върху тясното дървено легло и пак се върна на мястото си. Разтвори голям жълтеникъв лист хартия и гласът му отеднъж изпълни малката стая. 48 души са записани тук. Всички доброволно и клетва са дали да мрат.
Лазар го погледна изненада. Ти ли ги закрай всичките? И ние тука седмина, продължи Вандърски. Това прави 55-ма, които са се обрекли и клетва са дали. Съживи си е Танас Кривиот. Да има пушки, рече той, а ще дигна всичките села. Едва забележимо, но все повече бледнееше лицето на Лазара Глаушев, той се приведе напред и каза: в града има 36-ма заптии и ще излезат срещу нас не по-малко от 200 души други въоръжени турци. Но пък ние ще гледаме да ги изненадаме и тъй отеднъж да ги затиснем. Той се изправи, поприглади нервно стопъкът на ръката му стаките си и продължи с изяснен глас, сърдито сякаш спореше с някого: е, това е! Като трябва, трябва! Е, най-после! Не се сдържа Вардарски и погледна изкосо Лазара. Бавно обърна към него Лазар бледо, строго лице и повтори: най-после! Да, не знаем как е с тебе, с вас тука, но мене тая работа ми тежи като цела планина на рамената. Да не е от страх, рече Вардарски и прошумоля смутено с хартията в ръцете си. Ами да, отговори просто Лазар. Наистина се боя. За тебе, за себе си, за целия град. Той посегна и взе от ръцете му списъка на заклелите се въстаници и тук рече: а ето, започваме. Погледна Вардарски в лицето, сякаш да види какво впечатление направиха на учителя тия две думи. Сетне погледна той и останалите си другари, разгъна хартията, прочете целия списък до край. И тъй, загледам списъка, продължи: като се връщах Битоля, видех в друга кочия Кючук Кадри. Връщаше се и той в преспа с други двама турци. Ще го убием още тия дни, ама насред чаршията. Сам ли ще бъде, с двама ли, с трима ли, всичките ще паднат. Аз ще я наредя тая работа. Той се загледа още за минута в списъка, после го сгъна, скри го във вътрешния джеб на дрехата си. Не ли така бехме решили? Това ще бъде първият знак и да пооплаши магаларите. На другата сутрин, 2 часа преди да се раздени, ще вземем и конака. Райко Вардарски отеднъж скочи, бързо се изправи срещу него и Лазар. Учителят се хвърли и буйно го прегърна. Лазаре, брате! Наскачаха и другите. Андрея Пенков проплака с глас.